Издателство ICU представя Чувствителният подкаст с Невена Дишлиева Кръстева. Здравейте, скъпи ICU хора! Вие сте в Чувствителния подкаст, нашия пореден епизод, който записваме в един знойен юлски ден. Не знам кога ще го излучим, вероятно някъде през есента, защото сега тръгваме на едно дълго турне по морските градове, както всяка година. Преди да ви кажа кой ни е на гости, искам да ви припомня, че през юни имахме турне с британския писател Крис Клиф, в което участваше Камен Липиев Кедъра и Иво Иванов. И тогава общото мото на неговото участие беше спорт и литература. Спорт и литература е нещо, за което ще си говорим и днес. Не знам дали ви е попадало едно име в публичното пространство. Едно момиче, което много тича и много чете. И тя се казва Ралица Узунова. Рали, здравей! Здравей, Невена! Ралица е читател на ICU и може би от всичките, не знам колко епизода направихме, 10-15, не съм сигурна, но от всички хора, с които съм си говорила, Ралица е човека, може би, когото най-малко познавам лично, така в житейски план, но пък изключително добре ми пасва по интереси, според мен. Не знам много за нея, сега ще я питам тя да каже за себе си, но това, което аз знам, че тича повече от всички хора, които мога да си представя, на най-различни такива красиви места, чете повече от всички хора, които мога да си представя. Не мога да си представя въобще как е възможно толкова много да се чете и толкова хубави заглавия. Живее в Милано и участва и прави читателски клубове. Общо взето това е, което знам за теб. Ти как би се представила? По абсолютно същия начин, да. Абсолютно същия начин. Всеки се впечатлява от комбинацията от тези две мои хобита, четене и бягане. Трябва да призная, че първо винаги беше четенето. По-късно се включих започнах да бягам. Успявам да ги комбинирам все още, въпреки че моя треньор каза, ако искаш да напредваш в бягането, трябва да четеш по-малко. Това беше една наистина трудна дилема. Как се прави този избор? Имаш три деца, това забравих да кажа също, да. В цялата комбинация, да, от неща. Да, успявам да намирам време, всичко е въпрос на организиране на времето според мен. Другото нещо, което установих, че ме така дърпа напред в четенето, участието, както ти споменава, в читателски клубове, когато има някакво време за прочитане на книга, която трябва да бъде обсъждана, определено слагаш приоритет на четенето. В началото си мислих, че участието в читателски клубове не носи такова удоволствие от четенето, защото аз изключително държа аз да избирам заглавията, влияя се дори от корици, от препоръки на близки и познати. И когато в един читателски клуб участниците изберат една книга, не винаги е това, което аз бих избрала, но всъщност установих, че това е начин да разширя кръга и полето от книги, които аз избирам, да открия наистина нови книги, които наистина никога не бих купила в книжарницата. И се получават интересни дискусии. Така че установих, че това е нещо, което ми помага в четенето, защото да, има моменти, в които ангажиментите ни пречат, не остава време и енергия, за да наистина да се потопиш в четенето като процес. Аз мисля, че в момента има някакъв бум на читателски клубове. Самия факт, че към нас, с нас се свързват различни, имаме партньори във Варна, имаме в Бургас, в София. Хората очевидно имат нужда от такъв тип общуване. Това как си го обясняваш? Какво дава? Нали ти каза, че разширява по някакъв начин читателските ти хоризонти? Самото общуване, аз не съм, мисля, че съм присъствала на една или две сбирки. В детайли ли нищите? Как се случва общуването в самия клуб? Първо ще спомена един друг тип читателско. То пак е клуб в Милано, където живея. Се събирахме да четем заедно в парка. Това беше нещо, което просто хората установяват, че покрай социалните медии, покрай други ангажименти, които имат, не успяват да намерят това време да приоритизират наистина четенето. Събирахме се, обсъждаме в началото кой какво чете и всеки започва да чете за около час собствената си книга. Обикновено срещите бяха в паркове, такива места.
Това е за много, нали, установих, че наистина явно хората имат тази потребност и помага наистина да отделиш време за четене. А в класическия тип читателски клуб, в който избираме книга на месеца, всички трябва да я прочетат, събираме се, получават се интересни дискусии. По някой път се чува дали е същата книга, която аз съм чела. От гледните точки на различни читатели. Да, от гледните точки. Аз в Милано имам три читателски клуба на английски език. И цял един е лично аз го ръководя. И там, поради палитрата от хора, много хора, интернационален, той International Club, които участват. Много често се случва, хора живеят на място, което е описано в книгата, разказват толкова интересни неща и дори как те са съпреживели четенето, знаеки къде отива героя, какво ще срещне по пътя. И това наистина обогатява дискусиите и ги наистина пренася прочетенето на едно друго ниво. Така че за мен читателските клубове се оказаха интересен модел за четене. Интересно, аз не съм, може би моята интровертност не ми позволява, въпреки че съм била на интересни сбирки, ама някакси не е нещо, което активно предприемам и ми е част от аджендата, пък може би би трябвало, не знам. Кажи ми как попадна на ICU? Ти следиш, говорихме си извън началото на подкаста, че така имаш добра представа за това какво се случва на българския пазар, въпреки че не живееш тук. Как попада на нашите книги и как успя да ги... От време на време пускаш снимки, в които има една купчина с книги. Така общо взето едно 30-40% са наши книги. Как стигна до нас? Аз не знам ти дали си спомняш, ние се запознахме лично на точно лятото в Бургас на едно от тези алея на книгата, не знам точно, в снига на плажа, мисля, че се казва в Бургас. Аз те спомням тук в София на зимата. Да. Може би сме се виждали. Тогава аз дойдох и се чудех кои са новите книги, тъй като издателството като ново веднага аз лично го забелязах, но точно тогава се срещнахме. Погледнах тази самия, имам тази самия чел. Общо взето, на теб лично ти беше трудно да ми препоръчаш нещо, защото се оказа, че аз повечето книги съм ги чела или ги имам и не съм успяла да прочета, защото естествено и при мен като читател глада за купуване на книги. Те са две отделни хобита, както всеки се шегува. Винаги купувам повече, отколкото успявам да прочета, но следа пазара, нищо, че живея в чужбина, идвам си, панаира зимния си, дойдох специално тогава за панаира на книгата в България. И винаги следа и с... транспортирам огромно количество книги до Милано. Винаги куфарите са на ръба на позволените килограми. Някой път на летище София си затварят очите. Мога да кажа, че са доста благосклонни. Винаги се старая да купувам, ако имам избор, дали на английски да чета или на български, винаги се старая да купя книгата, ако вече е издадена на български. Но да се върнем на ICU, на мен подбора на автори, книги, начина по който е изпипано всичко, което правите, ми допада и с удоволствие, както казах аз от самото начало, преди да се познаваме, харесвам издателството и следа всичко, което издавате. Имаш ли една любима? Или автор? Любима, аз харесвам Токарчук като автор. Крис Клиф също го харесвам. Не съм прочела се още Злато, трябва да призная, но останалите книги, които сте издавали, да. Мисля, че достатъчно, като да не изборявам. Всичките съм ги харесвам, но ако нещо конкретно, да, друго мога да отлича. В този момент просто не ми идва. Дай да си говорим за тичане. Добре. Значи, това, което абсолютно шеметно, което направи, ти направи 13 дни да. От ком до Емине. Да. Как е humanly possible тази работа? 13-дневното преминаване на ком Емине беше с бързо ходене, да го уточня, не беше с бягане. Стандартното преминаване на този маршрут, който започва от връх ком на границата с Сърбия и завършва до нос Емине, се прави за около 21 дни, затова това се води за бързо преминаване сравнително.
Извървявахме средно на ден по около 50 на километра, с около в различните дни различна денивелация, но като цяло около 19 000 общо изкачването за този преход. Имаше и по-трудни, тежки дни в централната естествено част, където е и връх Ботев и останалите високи върхове, но имахме подготовка за това нещо. Та трябва да е супер сериозно. Сега това, което ще кажа, е много тъпо, ама съм ходила на Камино, където ходях по 40 км на ден по равното и въпреки това, нали, ми се струваше не чак безобидно ходене. А пък планинско ходене 50 км е супер много. Да, тук ми помогна и бягането в планината, въпреки че аз бягам и отскоро и в планината, бягам и на асфалт, както знаеш, тази година завърших първия си маратон в Париж, така че дистанцията е едното нещо, за което тренираш, все пак аз тренирам през седмицата, имам тренировки и за бягане, и за планинско бягане. Вече за самото коме мине също се стиковаше, групата беше малка. Вие бяхте 6 човека, да, 2 момичета и 4 момчета. И 4 момчета, точно така. Имаше организирани тренировки предварително, за да се стикова групата, да бъде с едно и също темпо, с един и същи ритъм, правят се по-малко почивки, доста по-леки раници се опитахме да имаме максимално. Ама си ходихте с раници, смисъл нямате ходихме крил, си който... с раниците, да. Не, това си е изцяло. Включително се мереше до грамажа абсолютно всичко. Трябва да кажа, че четката ми за зъби беше с отрязана дръжка. За да оставим си. Тежи, което се оказа, че е доста трудно. Сигурна, че някой път ще изпусна четката в гърлото и ще се задуша някоя сутрин, защото все пак ти ставаш и много рано. А се храните по самите на места? Смисъл, храна не носите? Ами носим храна за деня, т.е. ние от хижата си взимаме закуска първа, втора, защото така, часовото там, обядът се пада към 9:30 сутринта, нали, часовете са малко по-различни, но се носи храна за изпът, за през деня, пристигайки на следващата хижа, взимаме за следващия ден. В себе си носех енергийни гелове, барчета, разни такива дребни ядки и сушени плодове, които също тежат. Общо взето имахме готовност и с леко по-дебели дрехи. Виждате как се променя времето. И по-нататък ги оставихме. Имахме съпорт на хижа Партизанска песен, където вече след като сме преминали по-високата част от маршрута, оставихме Няма част от дрехи, по, нали, зимната екипировка. Улекнаха раниците, но пък там дойде нуждата от повече вода. Защото ние имахме късмет с времето, защото не валеше, нямаше такива гръмотевични бури, които наистина да ни притеснят. Но пък беше много горещо и в последните така 3 дни в тази част на маршрута по-много чешмите бяха пресъхнали, което ни ангажираше да носиме повече количество вода, което пак тежи на гърба. Имам тук някакви синини по рамената и още болка натрупана, но това е. Това са нещата, които трябва да много ли беше трудно, кажи ми? За мен имах проблеми още от първия ден с пришките, които се появиха, но си ги изтърпях. По-нататък имах проблем за един ден и с коляното, което от претоварване другото момиче в групата ми помогна да го облепим с кинезиотейп и използвах разни гелове да го пооблекча, но се оправи всичко. Шегувах се, че като компютърна игра, всеки ден нещо ново, дори в проблемите, които срещаш, но ги преминаваш. Това е, че не знам, мотивацията. Питаха ме, добре, какъв е кефа от това нещо? Попитаха ме какъв е кефа. Не знам, аз обичам планината. Харесва ми по-енергичното движение в планината. Аз не обичам тези бавни групи, в които, може би, защото бягам. Аз препускам във всичко, нали, такъв е характера ми, такава е натурата ми и това темпо на мен ми беше отлично. Оставаше време и за да поснимаме изгреви, залези, но да пускаме книги. Музика. Не, нямахме как книги. Как издържа 13 дни без книги? 13 дни без книги. В началото си мислих, че ще е много тежко, наистина. Защото навика да отвориш книга, дори преди да заспиш за няколко страници просто, а и дори да имаш с мене, на предишния такъв дълъг преход, който направих, казва се Пътя на боговете по Апенините, си взех възможно най-тънката книга в същата раница, но там беше само 5 дни и доста по-лека беше раница. Тук не си позволих това нещо, така че бях наистина без книга. Имах на телефона свалена една за всеки случай. Въобще не я отворих.
няма, не остана време в това нещо. Реално вие като пристигнете имате някакви часове да се нахраните, да, да се изперем. Да се изперем. Беше първото нещо, защото ние имахме и брандирани тениски за прехода по два броя и трябваше непрекъснато да ги переме, за да ги въртим, за да бъдем брандирани така и през цялото време. И да се изпереш, да хапнеш, да планираш за другия ден, да си успееш да... Опитвахме се да лягаме по-рано, защото ставахме сутрин рано 3-4 часа, но не винаги, като е светло навън, няма как да си легнеш да спиш, да. Но общо взето нямаше време, пък и без да изпадам в подробности, като се появят пришките, доста време отива и за грижа за болешките, да, което отнема време. И така, но накрая на прехода, когато завършихме, останахме два дни в Емона, където попаднах в рая, защото съвсем случайно попаднах в една вила, където се помещаваше читалище Емона всъщност. Да си отчетеш. Да, така че се чудех дали не е добра идея да поостана още малко. И наистина, веднага хванах книгата. Няма, човек няма как да избяга от... нещата, които истински обича и така. И ти под тази, като каза нещата, които истински обича, сподели ми, че ви се върти в главата да правите нещо свързано с български книги и автори в Милано. Такова нещо там за момента няма. Имате ли въобще литературния живот в Милано, как е извън българската част? Тоест, така, италианците какво правят? И какво бихте направили за българските книги? Аз започнах за българската, ако говорим за българската част, аз започнах мой читателски клуб към българското училище в Милано, защото имаше интерес, а и пак водена от моята любов по-скоро към книгите. Започна като идея по-скоро да направим библиотека, нещо някъде, където хората наистина да могат да четат и да разменят книги. Но впоследствие... искаме да направим и нещо по-голямо, да поканим автори, защото за мен формулата, наистина контакта, живия с автори е, според мен, много от българите са скъсали връзката. Не с България, защото я имат, но дори и с авторите. Напоследък има изключително много млади, талантливи български автори, които заслужават да им се обърне внимание, но хората не знаят. Те не знаят кого да изберат. Така че дори попадайки онлайн на някаква страница, откъдето могат да видят, не могат да се ориентират. Затова ние имаме тази идея да поканим, не можем да поканим естествено много от тях, ще видим как ще се случи този проект, но идеята е да започнем с нещо и да има такова събитие в Милано, тъй като според мен града има потенциал в това нещо и хората се интересуват, питат, има интерес, така че се надявам да успеем да го реализираме и да бъде успешно. Колко души събира вашия клуб? Ами, максимум сме се събирали 10-12 човека. Опитвам се да поддържам, да представям и аз самата книги, но все пак това е малко. За сега сме успели да покриеме почти основно само аудиторията, която са на хората, които имат деца в българското училище. И те първо с новите инициативи смятаме да направим по-голяма разгласа, когато имаме и, пак казвам, и автори, и поводи за такива по-широки срещи, да ги нарека. Мисля, че има начин да стигнем до четящите хора и да се получи добре. Извън, когато става време за професионални занимания, извън всичките тези работи, какво ти, с кого се занимаваш професионално? Ами професионално аз връзки с обществеността, реклама, работя за семейната ни дентална клиника, занимавам се с уебсайта, с комуникациите, с тази част. В Италия, в Милано работя за една организация, която е всъщност за... помага на жените, семейства, които пристигат в Италия, да се социализират по-лесно. Организираме различни събития, включително преходи в планината, срещи само на кафе, там е един читателски клуб, който аз ръководя. Организираме посещения на музеи, друг тип активности. Идеята е да помогнем на всички семейства, които пристигат в Милано, да се адаптират по-лесно, да им помогнем във всякакви търсения, защото Милано
Да, International е доста така град, но все пак, пристигайки на едно ново място, човек има нужда от, от помощ, затова дори и лекари и съвсем дребни, дребни неща, с които тая организация помага да се случат. Тоест ти е гъвкаво това, което правиш като работа и можеш да някакси да наместваш много интересни неща вътре. Ами да, успявам, точно така успявам да вмъкна и бяганията според активностите, които имам през деня и четенето, така че тази гъвкавост, изградила съм вече някакъв ритъм, който дори несъзнателно ги намества, може би, нещата. За сега успявам да балансирам. Имаше моменти, в които си кажеш, нещо трябва да отпадне, защото преди да е забуксувало, защото то в един момент някой от нещата нещо ще се случи, така че то само да каже, че има нужда от почивка. При мен обикновено се стига до буксуването и тогава се сещам, ама да, надявам се, че не винаги е така. Всъщност, забравих какво ще я те питам. Добре, кажи ми, коя е най-впечатляващата книга, която чете напоследък? И с какво те впечатли? Не най-си въобще. Сега ме затрудни с този въпрос, защото аз наистина след този преход, като че ли, буквално все едно не мога да се сета какво съм чела последно. Наистина до такава степен бях потопена в емоцията от Коме Мине, което беше странно за мен, защото наистина дори в дните, в които се върнах, не започнах веднага да чета. Имаше толкова други неща, които бяха освен там на морето. Дълго време? Преработва ли какво се случи? Да. Смисъл, като сънища, като някакви... Определено тази емоция се държи след това, защото докато си там, всеки ден знаеш, че имаш едни километри да извървиш, знаеш, че трябва да пристигнеш, както казахме, да се изпреш, да се приготвиш за другия ден. И в един момент след това осъзнаваш и гледайки си снимките, дори малкото снимки, които сме успели да направим в това бързоходно преминаване. И тогава идва и умората тогава идва, и глада, защото ям изключително много напоследък, те калории, които съм загубила, трябва да се възстановят. Но и хубавето, определено остава точно тая емоция и дори видеше да тръгна отново. Ама ти отида, ти тича до Черни връх буквално няколко дни след като се върна. Да, това беше... Нямаш ли мускулна треска, нямаш ли умора на организма въобще, как... Не знам откъде е тази енергия, или то може би колкото повече енергия влагаш, толкова повече имаш нужда да изразходваш. Странното беше, че тая рутина всеки ден да правиш нещо и то доста активно, наистина те държи на деня, в който пристигнахме на сутринта, станахме отново в 5 часа да ходим за изгрева, защото на морето красив изгрев и нещо. Бяхме изчислили в колко трябва да стигнем, но последните така метри ги изтичахме отново. На другия ден станахме, решихме, че ще тичаме до Елените и обратно. Те бяха около 20 км. И това е за цялата група. Групата сте си паснали страхотно, щом така... Да. Не всички са бегачи, но много от тях се включваха в тези бягания. И точно като се върнах, направих и Черни връх. Ако питате моя треньор, той е против това и казва, не, това е... не се прави така. И беше прав, защото седмица след като приключих, след Коме Мине, реших да отида в едно бягане, кратичко в Троян, 12 км, 12 км, какво са, на някъде по средата, вече на едно от спусканията, където така му влечих и скоростта и като цяло наистина по-бързо, прасеца десния каза, опа, не ми харесва това, което правиш. Стреснах се, наистина се стреснах, че тялото казва, спри се наистина. И даже от тогава не съм си помислила да тичам, защото и треньора каза, ето аз ти казах, какво ще се случи. Някак си явно умората я има, бягането и ходенето са абсолютно различни, като натоварване на мускулите. Не усещаш веднага умората, тя те върхлита след това, така че си трябва възстановяване. Признавам тая грешка, наистина еуфорията, пак казвам, това хубаво чувство, това, че не си тичал все пак тия две седмици, дай да потичаме. Да. А можеш ли да направиш някаква така, можем ли да кажем, че тичането ни харесва толкова много, защото е някакъв вид метафора на живота, защото вътре се случва всичко, което ти се случва в живота, само че в много концентриран вид. Въобще цялата тази, нали, етапа на подготовка, след това еуфорията, адреналина, увличането, страстта, това да изминеш още километри, в един момент ето глезена ти казва, да, ама трябва да спреш. Някакси ми се вижда много концентриран образ на такова нещо. Да, така е. За мен бягането и книгите и двете са бягство. Аз като че ли бягам от
действителността. Не, че тя е неприятна или не я харесвам, но за мен това е едно пренасяне в един мой си свят, някъде където аз изграждам. По време на бягането си почивам, водя си едни разговори с себе си, говоря, когато си тренирам ежедневно, не по време на състезание, съм много по-концентрирана. С книгите е същото. Така че аз тая метафора по-скоро. Така си го представям, mm-hmm. бягането като бягство и четенето като бягство за да, мен. Да, ще те питам за връзката между двете, защото съм забелязала, или поне около мен имам много приятели, които правят и двете неща. Mm-hmm. И някакси имам чувство, че хората, които се занимават с литература, независимо дали я четат или я пишат или я превеждат, някакси са много плавно свързани с някакъв спорт като бягането, който е самотен, самотнически. Ти си така, нали, не знам дали пишеш. Пишеш ли? Не пиша. Не пиша, въпреки че никога не е късно, но не мисля. Аз предпочитам да оставам от другата страна, от страната на читател. За сега нямам интереса и време нямам. Това според мен изисква. Да, трябва да отмахваш, а не да добавяш. Да. Така че, да, понеже ме попита за книга, аз наистина в момента не мога да отлича нещо, което една от последните книги за читателския клуб, която прочетохме, тя предстои да излезе, мисля, на български Северната гора, Northwoods. В момента, да. А как ги избира, значи, ако в клуба, в който ти си водеща фигура, ти ги избираш спрямо своите интереси? Не, те гласуват. Аз предлагам, избирам заглавия, които всеки може да предложи всъщност заглавие. Правим анкета и самите те гласуват и участниците в клуба избират книгата, която да четем. Мисля, че така е най-добре, най-демократично. И за сега наистина доста добра селекция, смея да твърда, сме имали от книги. И част от които са и в списъка с книгите на 21 век, който сега доста се кажи ми за този списък. Аз, между другото, вътре няма, голяма част от любимите ми автори ги няма. И аз съм, сега, не знам, то наистина е въпрос на вкус, обаче аз прино с Ферранте не се разбрах изобщо. Всички бяха шокирани. Защо тя е на първо място? Аз в първи момент не си дал сметка, че то точно е по места. Мисля си, че това ще е списък, а не класация. Да. Не знам, защо си го представя като списък. И понеже пак, когато излезе, аз бях по коме мине и нямах възможност веднага, нали, да реагирам и да ги разгледам внимателно. И когато осъзнах, че наистина е класация, малко и мен ме изненада. Липсват заглавия и автори. Не знам. Въобще, значи, тук Източна Европа изобщо не съществува. Полша не съществува. Аз, нали, то е ясно, че съм пристрастна, обаче да няма Ога в 21 век ми се струва много странно. Да, аз в момента чета последни истории и наистина, пак как казвам, че харесвам, за мен е изненадващо и не знам, аз бих добавила много заглавия, бих направила и своя собствена класация, но за мен това е окей, да има някакъв подбор на заглавия. Ние сами правиме нашата все пак селекция. Не знам доколко аз лично от класации чак толкова не се водя. За мен при избора на книги имам кръг от приятели и препоръка. По устния път се влияеш по-скоро? Да, защото наистина следа всичките тези източници. За мен е тази препоръка, вече когато имам сходен интерес в четенето с някой, наистина е важна. И пак казах, винаги правя и списъци, и по време на събития личния контакт е много важен. Както и в книжарници, където има добри mm-hmm. книжари. Това също мога да кажа, че пристигайки в България и на място посещавам книжарници, където работят хора, които четат и наистина могат да ти препоръчат нещо евентуално. Не съм много, не знам моите впечатления, но все пак има места, където може да се случи. Да стигнем до въпроса за бъдещите творчески планове. Какви са ти тичаческите планове и какво би препоръчала на читателите на ICU, на коя книга да обърна внимание? Моите планове
за лятото ще бъда на лагер по планинско бягане. На тази почивала възраст, вече. На тази възраст, да, се записах на лагер. Даже когато се обаждах да се запиша, питах има ли възрастови ограничения, защото си представих, че може би аз съм най-възрастната там, нали? Но се оказа, че няма такива ограничения и ще това бъдем в Пирин. Това е като спортен лагер? Спортен лагер, да, с Кирил Николов, известен с прякора Дизела, в Пирин. В началото на август и после ще участвам на Орехово рън в Родопите. На това състезание бях миналата година. Беше едно от второ-трето за мен в планинското бягане. Все още първи стъпки. И сега искам да видя какво съм постигнала. А ти от кога бягаш всъщност? Не те питах от кога бягаш. Що спомена първи маратон? Първи маратон. Аз бягам на асфалт, може би вече са 4 години някъде, ако са. Но в планината миналата година за първи път бях на Трявна утра, на най-къста 21 км дистанция. В Италия, в Ливиньо, участвах на едно скай състезание. Това много впечатляващи снимки имаш. Да, беше изключително красиво. Тази година го нямаше. Затова се записах на едно друго пак красиво в Доломитите. И това ми е идеята, да отида пак в Орехово да видя, да сравня спрямо миналата година дали тези тренировки и лишаване на четенето за сметка на бягането все пак си имат някакъв резултат. Бягането, както с четенето, постепенно трябва да надграждаш и за това отне време, толкова години, за да завърша може би първия си маратон, защото е важно да се увлича дистанцията постепенно, за да няма травми. Радвам се, нали, че не избързах, защото ако си очаквал някакво такова събитие, имаш проблеми, не си подготвен и не успееш, нали, да завършиш изобщо поради някаква травма или за мен разочарованието би ми повлияло. Не знам, емоционална съм. Може би, защото съм така по-остремена и обичам нещата да ги докарвам до край. Ма ти си много подредена в тренировките. Това според мен е супер много. Аз не мога така съсредоточено да тренирам със сигурност. Ти си супер последователна. Не знам, сигурно слушаш треньора си стриктно. Да. Треньора изготвя програмата, чак стриктно не го слушам. Той ми се караше доста, защото коме мине не беше част от... То не влиза в тренировъчния план, въпреки че даже след като го завърших и часовника показа колко са се повишили параметри, които са важни за планинското бягане, успях да го убеда, че има някакъв ефект и от това, защото наистина натрупаната денивелация помага и за планинското бягане, така че наистина очакванията ми, ако всичко е наред, е наистина все пак да подобря времето си в Орехово и да докажа на себе си първо, а и на него включително, че дори и такъв тип преходи помагат на общата форма на тонуса и ще има добър ефект. И ще четеш повече. Препоръчай книга. Да препоръчам книга. За мен е това, което аз лично чакам с нетърпение, не съм го прочела, е Злато. Наистина нямам търпение да прочета. Пак е не, за спорта. Може да не е на ICU книга. Не, на ICU е, защото аз наистина нямам търпение да прочета. Ти каза спорта и четенето. Но винаги съм любопитна за подобни заглавия. Така че наистина това е книгата, която искам да прочета. И даже съм я приготвила за подарък на приятели, които също спортуват. Без да съм я чела, защото смятам, че е добра комбинация спорта и литературата. Със сигурност добра. Да, всъщност ние за това избрахме, имаме партньорски отношения с няколко маратона. Един е Каланджа, другия е Чапън Рън тук в близо до София и всъщност като награди на победителите бяхме приготвили точно Злато. Надявам се да им е харесало на хората. С какво да завършим? Някакво вдъхновяващо изречение за нашите читатели имаш ли? Или твоята, ако имаш някакъв вид житейска философия, изречение, пословица, скоро поговорка или нещо такова? Нещо, което те кара да... което те мотивира, примерно, самата теб? Ами... какво да ме мотивира, не знам, ама всички се чудеха, нали, пак казвам за последното, аз все още съм в коми мине. Да, то съвсем аз все още приключи. Съм там. Казаха ми, няма да се отказваш, коми мине се прави на инат. При мен ината е голям, нали, това е свързано може би с моята зодия. Каква зодия си? Овен. А, добре. Овен. Така че, какво бих казала, че хората да мечтаят, да си следват мечтите
и да не се отказва, защото аз поделих през какви трудности минах. За миг не съм си помислила да се откажа при всичките проблеми, които така са сериозни, нали? Сериозни, сериозни не толкова, но това е, следвайте мечтите си, не се отказвайте и винаги можем намерите място и време за нещата, които ви правят щастливи. Това е, винаги не можем, защото много хора ми казват, аз нямам време да чета. Mm-hmm. Не съм съгласна с това нещо. Ако ти е важно обаче, ако не ти е важно, няма време. А не. Някога минавало ли ти е? Аз имам един маратон, в който ми е минавала мисълта, че не мога повече, искам да се откажа. Успях да го преодолея, обаче беше въпрос наистина на супер усилия от моя страна. Просто не ми беше въобще, не се чувствах добре, беше много, много горещо, много влажно. Не бях добре спала, такива неща и си казах, не мога повече. Аз до не мога повече не съм стигала, надявам се и да не стигам. По време на това бягане в тази събота в Троян си мислех, ти тук на 12 км не можеш, къде ще бягаш, те първа и 30 и живот и здраве, през есента съм записана и на 42 км. Но винаги намирам за какво да мисля, кое да ме мотивира. Винаги трябва да намериш някого, заради когото да го направиш, ако имаш нужда от външна или вътрешна той причина. Може, този някого може да си ти самия. Да, самия ти, как би се чувствал. Но затова как по време на бягане винаги имаш едни разговори с себе си, които не можеш да ги водиш с никой друг. И в такива, със сигурност съм имал и аз такива критични моменти. Например, в Париж на маратона, виждайки, че пейса ми пада за малко над 6, казах, не, в никакъв случай, аз няма да го завърша. Тук трябва да бъде 5, може 5,59 пейса, но ще го завърша с този пейс. И наистина се вижда после как това означава, че тялото ти наистина може повече. Това всички го знаеме. Натиснах и си го завърших. За мен лично това си беше мой личен успех, защото записах се тогава ноември месец за маратона. Те изискват време, нали, да посочиш за което ще го завършиш. Аз посочих 4 часа и 15 минути и го завърших за 4 часа и 12 минути. Така че аз чувствам, че това е някакъв успех, че съм успяла да предвида, тренирала съм. Пак казвам, въпреки че треньора ми не се радваше много на тези тренировки за коми мине, които правихме, но успях да ги съчетая и за сега се получи. Ми мисля, че ги мотивирахме хората. Може пък някой да се запали да тича. Да, дори да ги мотивираме да четат повече, да тичат. Важното е да правят това, което ги прави щастливи. Така, и също така да ни слушат в YouTube, в Spotify, в Storytel, в Apple Podcasts и навсякъде, където се слушат подкасти. Благодаря ти, Рали, приятни тичания и четения. И така, ще се видим, като дойдеш пак следващия път. Благодаря за поканата и на вас успех! Издателство ICU представя Чувствителният подкаст с Невена Дишлиева-Кръстева.